Ти даш плей. Дал съм плей. Добре, тя да реши. Нали можеш да си ги режеш? Не. Как да не? Можеш? Аз съм ти правила видео. Можеш. Само, че това не е песента, която трябва да пеем. Само, че на мен ми треперят ръцете. Няма нищо. Няма Добре. нищо. Хо-хо-хо! Весели празници, скъпи слушатели! С следващата песен искаме да ви поздравим първо за предстоящите коледни новогодишни празници и да направим една нечувана и невиждана досега радиоигра не по телевизията, а в социалните мрежи на видео. Какво е условието, Ива? Аз да пея, Дария да свири. И понеже и двете се справяме толкова добре с задачата, вашата цел е да познаете коя е песента. Много ще е трудно, обещаваме. Готова ли си, Ива? Трябва ли да кажем, че тя песента е на английски, ама ние ще пеем на български? Трябва да го кажем. Кажи го. Добре, песента е на английски в оригинал, а всъщност оригинала на оригинала има друг оригинал, но ние ще ви изпеем на български, за да можем максимално да ви затрудним. Готова ли си? Не, давай. И... В пръстите го чувствам, дори в краката си. Коледа наврете и чувствам, че расте. Хо-хо-хо! Във вятъра написан, където и да съм. Ей, ей, ей. И ако наистина обичаш Коледата, остави я давали. Помагай в припева. И... Ти знаеш, че обичам Коледата. Аз помагам. Винаги съм я обичал. Умът ми се променя. Влиза в друга песен и се струва. Мисля, че това беше достатъчно. Това беше... Успех! Даваме страхотни награди за тези от вас, които познаят коя коледна песен пеем. Весели празници от Радио Катра ФМ.